Поканете Swiss Home във вашия дом. 5 уникални ножа с неподозирани възможности. Да започнем от най-малкия нож. С него може да белите зеленчуци, плодове, твърди и меки колбаси. Реже твърди и меки плодове. Подготвя зеленчуците за срещата им с ето този нож. Широк и стабилен за рязане на всякакви зеленчуци. От тънки и хлъзгави краставици до твърди моркови и ряпа. Чушките стават на идеални колелца. Гъбите на спретнати филийки и купчета. Лукът на тънки полумесеци. Ако искате към зеленчуците да прибавите месо, най-добра работа ще ви свърши този елегантен нож. Идеално наточено острие, с което махате излишните кости, жили и сланини от котлети и паржоли. Подгответе пилешко филе, чистите и режете риба. На масата е добре да сложите и пресен хляб. Вземете универсалния нож на главния готвач. С него може да нарежете на идеални филийки още топла франзела и мек хляб, върху който да сложите тънки резени, твърди или меки колбаси. Но това не е всичко. Имаме и нож за сирене и кашкавал. Реже ги тънко като хартия. Ножовете на Swiss Home имат една мисия – да направят живота ви в кухнята много, много приятен. Уникален комплект от 5 необикновени ножа, направени от нераждаема стомана с мраморно покритие, антибактериално и лесно за почистване. Дръжките са супер удобни и намаляват напрежението в китката. Всички имат идеално заточени острията и могат да нарежат дори най-твърдите продукти. Специално за вас избрахме комплект с включена магнитна приставка с монтаж на стена. Обадете се сега и ще получите този практичен и елегантен комплект само за 49,90 плюс цена на доставка. Ако поръчате сега, ще ви предложим изненада на промо цена. Компактно точило с вакуум закрепване само за 9,90. Обадете се още сега на телефон 02 402 76 07 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евро TV Shop. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно.